нас. Присъствието ви днес тук е ясен знак, че имаме една обща цел. Да утвърдим модела за създаване и развитие на нови форми на социални услуги. Днес наши специални гости са господин Георги Филев, заместник областен управител на област Пловдив, Стойо Карагенски, председател на Общински съвет Карлово, госпожа Деяна Лазарова, регионален координатор на Агенция социално подпомагане по оперативна програма развитие на човешките ресурси, господин Атанас Николов, началник районна служба пожарна безопасност. Днешното събитие се провежда по проект Разкриване на социални услуги в общността, Център за настаняване от семеен тип за деца с увреждания в град Карлово, който се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Проектът стартира през месец септември 2014 година. Изпълнител на проекта е Община Карлово. Мястото, на което се намираме в момента, много скоро ще стане дом на 14 деца и младежи с специфични потребности на възраст от 3 до 18 години. Встъпването в нов дом е свързано с редица обичаи и вярвания, запазени в българския фолклор, етнографията, народното съзнание и християнските традиции. И защото ние искаме в този нов дом да цари вярата, надеждата и любовта, уюта и спокойствието, и за да съхраним щастието на децата, които ще живеят тук, сме поканили при нас днес отец Марко, който ще изпълни християнски водосвет. О Господи, яви свята, благослови гледиво имя Господне. О Господи, яви свята, благослови гледиво имя Господне. О Господи, яви свята, благослови гледиво имя Господне. Господа се помоли, Господи помилуй. Защото си свят Божия на седло, възстане славата на Тебе, Отца и Син и Святия Дух сега, всяко и читалището. Така. Днешният ден е изпълнен с вълнение. Ние сме в едно добро разположение на духа, мога да кажа, защото когато даваме началото на нещо такова, като каквото ще представлява центъра
за настаняване от семейен тип, ние всъщност изпълняваме едно наше основно задължение. Като граждани, независимо кой е кмет, съветник, служител, като граждани, като християни, а това основно задължение е да помагаме много повече на тези, които сами не могат да се грижат за себе си. Дали ще ги наречем деца със специфични потребности, както това не е толкова важно. За морала на едно общество се съди по това как се грижи точно за тези хора. Деца, възрастни, хората, които сами не могат по една или друга причина да положат достатъчно грижа за собственото си оцеляване. И затова този жест е изпълнен с изключително съдържание. Той е дълбочината си християнски и затова вълнението ни е обяснимо. Аз искам да се обърна към момичетата, които ще работят. Момичета, защото виждам, че повечето са по-млади от мен. Момичетата, които ще работят тук, към ръководителя на центъра. Аз съм сигурен, понеже познавам по-голяма част от вас, че вие ще се грижите за тези деца с обич. Така както сте се грижили и се грижите за вашите собствени деца и внуци. Нека нашия център бъде пример за тази грижа, за обичта към ближния и да приемаме това си задължение не толкова и не само като служебно, но и като морално и християнско. Пожелавам успех на центъра! Иконата, която ви даряваме, естествено на Божията майка с младенеца, защото тя е закрилница на нашите семейства, на града ни, на всички християни. Нека да закриля и центъра за настаняване от семейства. Да, тук има и такъв материален подарък, лаптоп, рутер, ръководство. 14 плодни дравчета, които децата ще засадят, когато пристигнат. А днес ще засадим едно ритуално едно дравче. На нещо ново даваме добро начало с зелено, свежо, със здраво. Аз искам да благодаря на всички, които имат принос за създаването на тази сграда и да израза увереността на екипа, че тази сграда от тук нататък ще стане дом за децата, в който те ще получат нужните грижи, обич и топлина. Дами и господа, в оставащите броени минутки до края на нашата среща ще ви дадем по-подробна информация относно проект Център за изграждане на Център за настаняване от семейен тип за деца с увреждания в град Карлово, осъществен с финансовата подкрепа на оперативна програма развитие на човешките ресурси. Ще научим повече за неговите цели, дейности и очаквани резултати от нашите гости. От тях мисля, че само господин Стефан Стефанов, ръководител на проекта, го знавате. Но сега давам думата на доктор Кабайдена. Здравейте отново! Видяхте какво е направено до момента. Преди да пристигнат очакваните малодонци, да ги наречем така, 14 деца, които ще бъдат в центъра. Основната цел на проекта е да имаме един модел, устойчив във времето, за деинституционализация на децата с увреждания или с специфични потребности, както и да ги наречем, които се настаняват тук, като център е специализирана институция и ние всъщност създаваме една нова услуга, социална услуга от резидентен тип в община Карлово. Това е Центъра за настаняване от семейен тип. В центъра ще работят 10 граждани, съграждани. Тук е началника на центъра или продължност как е. Ръководител на центъра, госпожа Иванова. Към нея ще зададете въпроси, тя в конкретика ще ви обясни
Нашата задача като община е да помагаме със всичко, което можем на центъра, за да работят нормално, да се чувстват децата обгрижени, да чувстват центъра като свой собствен дом. Пак ще повторя, не случайно мястото на центъра е тук. Виждате, че то се интегрира с парка, с детската градина на Министерството на отбраната. Тук отгоре ще е благоустроим района над оградата. Въздухът е чист, природата е добра. Предстои да се ремонтира улицата, която върви непосредствено до центъра, с подмяна на канализацията, нов асфалт, нови тротуари. Ще направим и по-добри подходи към центъра заради децата. Пълно съдействие от наша страна. Наясно сме с приоритетността на този проект, с неговата важност. И последното, което ще кажа, това е едно задължение на общината и една отговорност да покажем на всички наши съграждани какво трябва да ни бъде отношението към хората с увреждания, към хората с повишени потребности и с намалени възможности да осигуряват нормалния си живот в нашия град и в България. Госпожа Иванова, няколко думи, секретаря. Аз, ако не поделите, само с няколко думи, ще припомня това, което каза доктор Кабаймаров. Първо искам да благодаря на екипа по проекти, господин Сенгения Христоя и господин София Стефанова, за това, че доведе към проекта почти до финал. Искам да благодаря на 10-те служители в центъра, които през тези два месеца направиха много за превръщането на дома в вида, в който днес го виждате. Защото след неговото изграждане имаше много неща за завършване, за окомплектоване, за подготовка за приемането на децата. През тези два месеца те преминаха и подготовка и аз съм убеден, че всяка една от тях с огромно желание и с любов ще отнася към тези деца. Децата са в различно положение, има и тежки случаи, има и по-леки случаи, но аз още веднъж казвам, че съм вярвал в случаите в центъра, че ще се справят с това отговорно задължение, което им е гласувано. Екипа по проекта продължава своята работа, въпреки че нещо време центъра. Нашата задача е от 1 ноември тази дейност да стане делегирана от държавата дейност, да бъде един постоянно действащ център, а не само до края на този проект. Така че мога да уверя кмета, че екипа ще се изпълни тази задача до края. Аз мога да кажа малко повече за дейността, която е направена за стартирането на проекта, вече като предоставена грижа за децата. И направихме познавателни срещи с децата, които са насочени да бъдат настанени в този център, в домовете, които се намират в момента. Като целта беше тези деца да се запознаят с нас. Децата също посетиха нашия център, за да видят обстановката, в която те ще бъдат. И трябва да ви кажа, че децата бяха възхитени от сградата, от отношението, което получиха от нас. Те вече ни познават и самото преместване на децата няма да бъде такъв стрес за тях, както за персонала. И нагласата ни, както казах, наистина тази сграда да стане дом за тези деца, като разбира се ще разчитаме на колектива, който ще работи тук, на екипа, който ръководи проекта и на всички институции съпътващи, които очакваме да ни подкрепят и да допълват услугите, които тези деца ще ползват. Ако нещо по-конкретно. Откъде са децата, които? Значи от няколко дома са. Едните са от дома в Златица, който е за медико-социално грижа за децата. За деца. Да, те са най-тежките случаи, за които видях, че тази стая, която е пригодена. Те са с по-специфично лечение, което им се провежда, изискват рехабилитация, но там ще бъдат основно най-големите ангажименти към тези деца. Имаме деца насочени от дом Слава Кладенец. Това е дом за деца с умствена изостаналост. И деца от дом Българска, Стара Загора, който е дом за деца лишени от родилски грижи.
тези деца са в по-добро физическо състояние, те се посещават училище, ние сме се запознали с техните любими занимания и всичко това, което е направено тук и закупено, съответства на техните интереси. И разбрали сме кой рисува, кой обича да пее, кой обича да строи с конструктор. Децата едва тук видяха се стаите, оставиха си техните играчки, за да си видят после стаята, която ще вземат. Знаех кой е клас, кой с каква програма учи. А много е важно, в центъра да има осигурена качествена медицинско обслужване. Знаете, че тук има щат за медицинска сестра и ако се налага, ще се използват услугите на, да го кажем, на многопрофилната болница. Надявам се по-рано да се налага, но няма да бъде зле сега, ако обмислям и го предлагам така веднага на сурови, да направим един договор за болницата и център за настаняване, за да гарантираме примерно едно по-бързо и качествено обслужване от страна на болницата. Ще говоря с управителя и мисля, че няма да имам проблем. Какво се случва с децата след 18 годишна възраст? Къде ще бъдат отделени? Нашата практика казва, че някои от тях остават в тези домове, а те са в състоянието на подготовка, позволява на защитени жилища, други социална услуга и извеждане. В някои случаи се налага да остави институция в центъра. Тоест ние за бъдеще това ще го видим на практика. А някакви виждали се за разширяване евентуално на дома, ако изкочат потребности на други деца или нещо? Или капацитет? Този капацитет за сега е достатъчен. Даже ние му и предстои на стенявани допълнителни деца, така че на този етап не сме на това. Освен това, ние ще кандидатстваме, както каза ръководителя на проекта, секретаря на общината инженер Степанов, за да стане тази дейност делегирана от държавата, т.е. държава приоритет. И в него се залагат параметри, колко деца, ние в момента са заложени 14. Ако държавата прецени или ние убедим, че се налага разширяване за бъдеще, и това е възможно да стане.